по оперативните програми развитие на човешките ресурси, храни, иновации и конкурентоспособност, региони в растеж, добро управление, околна среда и наука и образование за интелигентен растеж, са сключени 153 договора за безвъзмездна финансова помощ на обща стойност около 82 милиона лева. Това, което можем към днешна дата да кажем, че има приключени 106 проекта по оперативните програми за малко над 32 милиона лева разплатени пари, т.е. година преди да приключи програмния период имаме това изпълнение, което според нас е добър темп на привличане на европейски средства в Лудогорието. Програмата за развитие на селските райони финансира общо 143 договора за безвъзмездна помощ в Лудогорието на обща стойност над 49 милиона лева. Голям интерес се наблюдава към стартовата помощ за млади земеделски стопанства в нашия район и стартовата помощ за развитие на малки стопанства, предвид това, че сме земеделска територия. Там имаме 54 договора по така наречената мярка за млади фермери, сключени на обща стойност 2 милиона и 600 хиляди лева, които започнаха изпълнението си. Приемите, които прави национално програмата за развитие на селските райони. Много от общините в селските райони също са сключили договори за изпълнение на проекти, с които променят инфраструктурата си, обновяват населените места на тяхната територия. През 2019 близо 900 души са посетили офиса на областния информационен център в Разград, за да се запознаят с условията за кандидатстване с проекти по европейските програми.